и в следващият един час ще бъдем заедно. Ще обсъдим абсолютно всяка една тема, която ви интересува. Темите са от живота, такива каквито са. По принцип, знам, че времето един час е малко, но ще се постарая да вкарам колкото повече зрители. Така че не се бавете, а вземете телефона, наберете нашите телефони, посочени долу на вашите екрани, а именно 0963 008 с код 22 и 0963 045 с код 22 за Мак Зенгин. И така, имаме ли пръв зрител? Здравейте! Ало, здравейте! Здравейте! Приятно ми е. И на мен ми е приятно. Казвам се Искра. Здравей, Искра! Здравейте! Проблема ми е, майка ми почина преди месец и мисля, че нейният дух ме преследва, тъй като виждам вечер в прозореца отражение на човек зад мен и когато се обръщам няма никой. Спя в нейната стая и най-вече там се случват тези неща. Имам чувството, че е обладана тая стая и вече ме е страх да спа там и да отида да й преместя нещата. Какво да правя? Дали е тя или с някакво лошо чувство ли е? Или просто иска да се свърже с мен? Кога си родена, Искра? Аз съм родена 93-та, 16 марта. Майка ти? Тя е родена 64-та, 8 декември. Как се е казвала? Ивайла. Не е майка ти. Сега ще ти обясна нещо. Това, което ти се случва, е страх. Значи ти си получила, не си усетила, но си получила един страх, когато майка ти е починала. И затова, понеже сте били много емоционално свързани двете, и си мислиш, че тя няма я, тя си е заминала, Бог да я прости, така че моя съвет е, обади ми се след предаването, да ти запиша час, ще дойдеш да ти изляя един восък и да поговорим, за да може това състояние да премине час по-скоро. Тоест не е тя някакъв мой си страх? Твой си личен страх, точно така. Добре, да се обадя допълнително, за да обади ми се, мило, след предаването, ще ти запиша час, ще дойдеш, ще изляем един восък, ще си поговориме, ще ти дам едни насоки какво да направиш, когато се чувстваш така и това ще отмине. Знаеш. Дали тя е открила покой? Аз се притеснявах, че ако я виждам, може би нещо... Миличка, аз не я виждам до теб, не я виждам в къщата, значи тази жена е преминала отвъд. Добре. Сега, когато един дух премина отвъд, тогава е намерил покой. Когато е останал тук остатъчна енергия, тогава вече зависи какво се случва. Добре. Благодаря. Но винаги може да се помогне. Така че, Слънце, не се ядосвай, не се притеснявай, обади се след предаването, поправи ми се нещата и ще ти помогна. Добре, ще се обадя. Много ти благодаря. До чуване. До чуване. И така, скъпи приятели, знаете, че когато да не дава Господ се случат такива неща в семейството или близки хора, човек изпада в едно такова състояние, което трудно излиза от него и тогава е необходимо да се свърши с мен, за да може да поговорим, ако има нещо да помогнем, да се изляе восък или нещо друго да се направи. Така че не се притеснявайте, знаете, че помагам на всеки, който се е обадил, знаете, че там, където мине Мак Зенгин и направи ритуали, втори дубъл няма. И това не го казвам аз, а го казвате вие в безкрайните си благодарности, които не са от един и двама. И така, имаме следва зрител. Здравейте, Мак Зенгин. Здравейте. Аз съм Цветелина от Враца. Тук много се говори за вашите амулети, които правите. Вие искам да направя един амулет за късмет. Тук малко покрай короната изостанахме, живота ни се обърка и така малко енергия да получим, ако е възможно. Не сме болни, не сме най-зле, но не сме и добре категорично. Искаш един старт да получите за ново начало. Добре, моето момиче, обади ми се след предаването. Ще поговорим и ще ти кажа какво е най-добрият вариант за вас.
Ще го обсъдим. Добре, трябва да се видиме или не? Обади ми се след предаването, ще го обсъдим надълго и на широко, защото предаването добре. е само 1 час, а няма как да ти обясня в този 1 час. Така. Добре. Аз ще ощетим другите зрители, които също искат да се чуят. Мислех да имам предварителна подготовка или не. Добре. Благодаря. Обади ми се след предаването. Ще ти помогна, Маргарита. ще направим всичко каквото трябва, за да се чувствате добре, по-сигурни, по-успешни и по-щастливи. Да, по-сигурни най-вече. Благодаря ви, Маргарита. Жива и здраве, благословена бъди. Обади се след предаването, код 22. Телефона е изписан долу на вашите екрани 0963-008. Ако не се свържеш, изчакай половин час. Опитай отново, защото линията винаги е натоварена. Много са хората и от България, от чужбина, които искат да се свържат. Или на другия телефон, който е 0963-045 с отново код 22 за магазин ГИН. Добре, благодаря ви, Маргарита. И аз ти благодаря. Успешна седмица ти пожелавам, успешен ден ти пожелавам. И на вас. И се обади, когато решиш. Чао! И така, скъпи приятели, знам, че искате да получите помощ. Знам, че искате да се докоснете до нещата, които правя, защото знаете и сте сигурни, че те помагат. Така е, тази сила ми е дадена от горе, значи аз работя с египетските символи. Хората, които са виждали татуировките ми, знаят, че аз даже съм си ги направил. Ето ги показвам. Окото на хор, което е всевиждащото и ключа. Така че не се притеснявайте, помагам, знаете винаги. Знаете, че може да разчитате на мен всеки ден от 10 до 20 часа. Съм на ваше разположение, така че обаждайте се, питайте каквото мога ще направя за вас да се чувствате добре. При мен ще получите истината. Аз много пъти съм казвал и го усещам, че съм неудобен, че съм много прям, че съм искрен. Но човек, когато знае истината, той може да направи избор за живота си. Това мога да кажа. Колкото и да е неудобно, трябва да я знае човек. Затова обаждайте се. Не мога да ви обещая, че ще ви кажа само хубави неща, но поне ще знаете истината. Така че 0963-008 и 0963-045 с код 22 за магазин ГИН. Винаги съм на ваше разположение. А сега да не бавим линията, да дадем думата на следващия зрител. Здравейте! Здравейте! Здравейте, приятно ми е. Искам да стана репортер, ама не мога да казвам Р и не ме приемат. Имате ли решение, ритуал с резултат? Искате да станете репортер телевизионен, така ли? Ви разбирам. Ами оправете си дикцията, отидете на логопед и тогава ще станете репортер. Кой? На логопед. Не го познавам. Ами това е лекар, който обяснява как трябва да се говори правилно, да има човек правилна дикция, когато излиза по телевизията. Лекар? Да. Как казахте, че се казва? На логопед. Логопед. Му е фамилията Пет. Професията на лекаря е логопед. Първото име му е Лого. Той не е българин, така ли? Не, китаец. Китаец? Миличък, излагаш се в момента. Гледате около 5 милиона в цял свят. Логопед е професията на лекар, на човек, той не е лекар, който се занимава с това да ни научи да говорим правилно. Така. Разбрах. Благодаря. Интелигентно момче си смятам, влез в интернет, потърси един логопед, обади се, запиши час, вземи курсове, нека да те научат да говориш правилно и тогава сбъдни мечтите си. Аз ще ти помогна с каквото мога. Всичко добро ти пожелавам, миличък, жив и здрав. Интер, кой? Чао! Довиждане. Всичко добро. До чуване. И така. Ами случва се и хора с така малко проблеми психически да се обаждат, но така е. Има ли следващ зрител? Здравейте. Ало, здравейте. Здравейте, Фатома. Да, здравейте. Здравейте. Слушам ви. От Кърджали, Керково. Така? Имам един въпрос. Слушам те. Моя син отиде в Турция. Така? Намери ли работа? Дали ще намери работа в Турция? Това ме питаш. Турция?
Не. Чарло? Не. Не. Не, миличка, ще си дойде. Ще намери ли работа в София? Миличка, той има проблем с алкохола, сина ти. Каква работа да си намери? Колко работи да смени? Не, той спря. Спрял е. Как е спрял? Ти ми се обажда преди време да ти запиша час да дойдеш с сина си, защото имам проблем с алкохола. Не дойдохте. Значи, миличка, не... Къде? Ние се обадихме. Вие не бяхте в София? На София? Така. Къде Сега искаш ли да запишеш час при мен и да го доведеш? Да. Да решим проблема един път за винаги. Къде? Добре, обади ми се след предаването. Аз ще ти запиша час и ще дойдеш с сина си да ти помогна да видим какво може да направим. Вие ще дойдете ли в Търково? Не, няма да дойда. Ние къде? Обади се след предаването. Добре. Всичко добро. Дочуване. Дочуване. Ей така, скъпи приятели, когато човек не иска сам да си помогне, аз също съм безсилен. Не веднъж съм казвал, че хора с проблеми, дали с зависимост алкохолна, дали с хазартна, дали с наркотична зависимост, има шанс да им помогна. Аз работя с хора с проблеми и съм помогнал не един и двама. Има успеваемост на 80%, когато човек иска сам неговите близки искат да му се помогне. Има неща, които и вие трябва да направите, и за да има успех. Така че, когато запишеш час, ела, а не записваш час, не идваш, искаш да ти помогне някой. Както е казал един, който се молил да спечели от тото, и един глас му казал отгоре: пусни един фиш, така и вие. Вие не искате да дойдете да си направите консултацията, искате да ви помогне някой. Няма кой да ви помогне, ако вие сами не се вземете в ръце. Защото хората с зависимости, те не ги усещат тези неща, казват нямам зависимост, но хората до тях, техните близки, могат да запишат час и да ги доведат или да дойдат, да поговорим и да им обясним какво да ми донесат и как да постъпим. Така че обадете ми се, когато имате такива проблеми. И така, имаме ли зрител? Ало. Ало, здравейте. Здравейте. Имам един проблем и не знам, дано да ме посъветвате. Казвам се Силвия. Имам една така горе-долу 7 годишна връзка с един човек от Македония, от Скопие. Така. Той си гледаше баща си. Кога сте родена, Силвия? Кога сте родена вие? На 22 декември 72. Така, кога е роден господин? На 18 септември 70-та. Как се казва? Милан. Така, и какъв ти е въпросът към мен? Сега. Нашата връзка така много интересна. Нека да не разтакаваме, защото времето е малко. Бъди конкретна. Сега пак сме заедно. Имахме така едно прекъсване от 3 години. Питаш ме дали ще останете заедно, защото те е страх да не се замине пак. Това ли е? Той ми предлага съвместно съжителстване. Няма да сте заедно, нито той е за тебе, нито ти си за него. Така. 3 пъти се разделяте, 3 пъти се събирате. Така е, верно е. Има една поговорка: не е било в млякото и в сурватката няма да стане. Значи да му откажа с една дума. Аз не мога да ти кажа какво да направиш, мога да ти кажа, че не сте един за друг. Добре. Ако има нещо, някаква защита вие правите ли? Абсолютно правя такива защити. Ако искаш, обади се, нека да се чуем. Да, ще ви се обада, Добре, да си поговорим. Нека да се чуем. Първо, разбери какво искаш и какво искаш да направиш с живота си. Обади ми се след предаването или в утрешния ден. Както прецениш, между 10 сутринта и 20 след вечерта часа, обади ми се, ще го обсъдим, ще поговорим. Добре, утре ще ви се обадя. Когато решиш, винаги съм. Добре. Чао. Чао. Просто не се надявай, линията прекъсна, но не се надявай с този човек да бъдеш. Значи той не е за теб, използвате, защото се чувства сам, но не си единствената. Това ще кажа. Той си има и друга любовница и когато она му бие дуспата, той
идва като неко умряло куче там при тебе се завира. Не е така. Не е така. Ти имаш достоинство, не бъди парцал. И така. Следващ зрител. Не му позволявай да те направи пътека да стъпва върху чувствата ти и емоциите. Здравейте! Ами на мен ми се случи нещо много лошо. Аз съм с моя приятел от 5 години и щяхме да се женим и решихме да отидем в чужбина за няколко месеца, нали, парички да съберем. И той си щупи ръката точно преди заминаване и заминах сама. И преди да ми изтече договора, ми се обажда приятелка и казва: непременно трябва да се прибереш, непременно трябва да се прибереш. И не ми казва по телефона какво е станало. И се прибирам. И така, той ще дига сватба с сестра ми. И сега аз се обаждам да ви питам, има ли някакъв начин тази сватба да се спре и изобщо той да се махне от нашия живот. Така, говорим за любовен триъгълник. Кога си родена ти и как се казваш? Аз съм 92-и набор, 12 юни, Мирослава. Така, кога е роден господина? Той е 90-ти набор, 15 август. Как се казва? Младен. А сестра ти? Тя е 94-ти набор на 16 септември, Сара. И четвърта. 94-та. Да, 94-та. Миличка, сега ще ти кажа нещо, което няма ти хареса. Така. Приеми връзката им, защото те се обичат. Аз са и един за друг. Те са един за друг? Да. Кармично им е дадено, им е отгоре. Не го приемай като предателство, просто не е предателство. Аз какво направя? Аз направо да Ще трябва да свикнеш с това, защото то не е предателство, а е дадено отгоре. Да, изглежда като предателство, изглежда като долна постъпка, но не е. Значи най-добре е да си събирам пак багажа и да заминавам. Където и да отидеш, спомените ще преследват. Свикни с тях. Не бягай, а реши проблема. Айде да се чуем утре в удобно за теб време. Добре. И да си поговорим надълго, на широко. Аз ти обещавам, че ще ти дам много отговори по въпроса. Сега не мога, защото времето е само 1 час предаването. Аз мога да бъда така, да обяснявам надълго, на широко. Да. Добре. Значи, но ми се обади утре, ако от първия път не вдигна, обади се, изчакай 15-20, половин час, обади се пак, защото много хора звънат. Ще ти дам конкретни отговори, ще ти помогна да излезеш от ситуацията. Добре. Обещавам ти. Дочуване. Дочуване, мила. Знам, че ситуацията е много неприятна, знам, че това не е окей. Изглежда грозно, изглежда отвратително и страшно, изглежда предателство, че има, но не е така. Значи тук в конкретния случай говорим, скъпи зрители, за нещо, което е дадено отгоре по съдба. То не може да бъде развалено. Значи тия двама човека се обичат, така че ще бъдат заедно и ще бъдат благословени. Амин. Пожелавам им да са щастливи. Милата госпожа, която ми се обади, нека, ако ме слуша, да се обади в утрешния ден, както и казах, и ще си поговорим надълго, на широко. Ще й дам конкретни